Заглавие. Откриха огнище на шарка по животните и в Кърджалийско. Огнище на шарка по древните преживни животни е регистрирано в кърджалийското село Полковник Желязово. Това съобщиха от Българската агенция по храните. Заболяването е установено в животновъден обект 156 овце. Определена е 3-километрова предпазна зона около огнището, в която влизат село Полковник Желязово, град Крумовград, село Едрино, село Рогач, село Сливарка, село Дъждовник и село Овчари, общ Крумовград, област Кърджали. Определена е и 1-0-километрова наблюдавана зона около огнището, в която влизат селата Джанка, Ковил, Качулка, Доборско, Пелин, Перуника, Багрилци, Чал, Голийка, Черноки, Подрумче, Калайджиево, Голямо Каменяне, Малко Каменяне, Голия, Каклица, Скалък, Звънарка, Хръстово, Кандилка, Сърнак, Орех, Луличка, Горна кула, Вранско, Златолист, Долна кула, Бараци и Хисар от общ Крумовград, област Кърджали и селата Синделци, Карамфил и Чайка от общ Момчилград, област Кърджали. Собственикът е оказал пълно съдействие. Предприети са мерки за контрол и ликвидиране на заболяването, съгласно правилата на европейското и националното законодателство, хуманно умъртвяване и обезвреждане на всички заразени и контактни дребни преживни животни в обекта. Заболяването не представлява опасност за хората, но при разпространение нанася значителни икономически щети. Шарката по овцете и козите е силно заразновирусно заболяване, проявяващо се с треска, депресия, обрив от папули по кожата и пневмонични огнища в белите дробове. Обривите започват с червени петна, които преминават в черни крусти и открити рани, видими най-вече по главата, корема, вимето, опашката и вътрешните части на крайниците. Главата често е подута и деформирана. Заболяването може да завърши със смърт. То се предава основно чрез директен контакт между болни и здрави животни, както и чрез заразени фуражи, оборудване и превозни средства. Превенцията е ключова, избягвайте контакт между животни от различни стада, посещение на чужди животновъдни обекти и размяна на животни и оборудване. Осигурете дезинфекционна площадка на входа на фермата, използвайте предпазни облекла за посетителите и поставяйте новозакупените животни под карантина за 21 дни. БЕАПХ напомня, че редовната проверка на животните от стадото е от съществено значение. При всяко съмнение за шарка по дребните преживни животни е необходимо незабавно да се уведоми ветеринарен лекар. Обявяването на болестта е задължително и изключително важно за ограничаване на понататъшното и разпространение. Припомняме, че сигнали могат да се подават денонощно на телефон 0700 12299.